Ще се опитам да направя ретроспекция на всички световни първенства, лека по лека, само че ще почна отзад напред. Т.е. от последното до първото. Сега не знам дали стигна до първото. Искам да направя така, че да коментирам световни, на които съм бил пряк свидетел, или пък световни, които съм бил дете, но не е имало къде да гледаме и как да гледаме, или пък чак така информация. Сега, последното световно, което измина, беше в Катар. 2022 година. Не е лошо световно. Много хора, включително и аз, ревяхме за това, че що точно в Катар. Защото имат пари хората. За това къде да го направят? България ли да го направят? В Румъния ли да го направят? Няма начин. В Катар. Значи световното беше добро, като изключим мерките там и за сигурност, и техните там арабски глупости, пак не можело с кръстове по келтски и такива разни там английските фенове. Знаете, преди матча с Иран там имаше един скандал, че не ги допускаха с техните кръстове, че това можело да обиди мюсюлманския свят. Изобщо там всичките разпоредби в мюсюлманския свят, цените на алкохола, забраната за алкохол, феновете, женските там по трибуните и така нататък. Но както и да е, държавата прие световното, за мен не е лошо. След 2002 година, където беше в Япония и в Южна Корея, пак не е чак толкова лошо. Да, разглабяха стадиони. Нали, хората имат пари, правят си световно. Нормално, всички знаете и знаеме кой стана световен шампион по футбол. Ще се опитам да хвърля една бърза така ретроспекция с коментар. Световното не беше лошо, за мен беше слабо посетено световно. Нямаше ги тия зрители по трибуните, които ги даваха като бройка и такова. Убеден съм на 100%, повече от 50 000 души едва ли е имало на матч, на какъвто и да е матч. Може би финала, да кажем, че с повече хора. Както и да е, хората там имат пари и искат всичко да се случва, както и съще на тях. Така. Световен шампион Аржентина, финалист Франция, златна топка, т.е. най-добър играч на турнира беше обявен Лионел Меси, сребърната топка, ако изобщо може да говорим тук за някакви топки, остана за Килиан Мбапе, бронзова топка Лука Модрич, голмайстор на турнира стана Килиан Мбапе с 8 гола и 2 асистенции. Знаете, че от известно време насам, за да си голмайстор, нещата върват така: голове, асистенции. Ако головете и асистенциите са равни, игровите минути на терена. Т.е. ако имаш 5 минути повече, пък имаш равни голове и асистенции, но имаш 5 минути повече игрово време, ще определят тебе като голмайстор. Дали, най-добър вратар избраха съответно аржентинския вратар Милано Мартинес, най-добър млад футболист Енцо Фернандес, същия той Енцо, ето Челси го купиха от Бенфика за над 100 милиона и той в момента не, кой знае какво. Фейрплей награда, тая награда се връчва на всяко световно, даваха на Англия. Защо ли? Най-красив гол на турнира, там това изпълнение на Ришарлисон срещу сърбите ли беше, срещу кой. Та, както и да е. Смисъл, световното тръгна по следния начин. В първа група беше отбора на Катар. Прецедент тук е, че за първи път в историята на световни първенства домакина не записва дори точка. Не само, че не излиза от групите, не записва точка. Т.е. катарците изиграха 3 мача, загубиха и 3 мача.
Първият матч беше откриване Катар-Еквадор 0-2. 2 гола на Валенсия. Валенсия не е лош футболист, състезава за Фенербахче тогава и сега също. Отбеляза 2 гола. Катарците не показаха абсолютно нищо интересно. Така, Сенегал-Холандия беше втория матч. Тук аз лично очаквах сенегалците някакъв отпор да направят с оглед отбора, който имат и футболистите, които играят в него. Да, но холандците биха 0-2. Коди Гакпо и Класен. Следващия матч беше Катар-Сенегал. Тук катарците вкараха единствения си гол на целия турнир. Сенегалците ги прибиха 1-3. Напълно очаквано, напълно така нормално в рамките на нещата. Холандия, Еквадор беше следващия матч в групата. Тук Коди Гакпо вкара втория си гол и аз така за момент си помислих, че това момче може да стане голмайстор на турнира. Но уви, до там. Не, че после Ливърпул не извади едни пари, да не помня преди световното или след световното ли ги извади. 1-1 Холандия, Еквадор. Тук трябва да отбележа третия гол на Валенсия за Еквадор. Следващия матч беше Еквадор-Сенегал. Тук аз лично очаквах Хикс. Еквадорците се загубиха от Сенегал. Пак ви казвам, Сенегал е отбор с голям потенциал. Аз очаквах, че той ще стигне много по-далече, отколкото стигна. Сар, Колибали, гол. Следния матч в групата е Холандия-Катар. Съответно, Коди Гакпо с гол 2-0 за холандците, Френки Де Йонг. Нищо ненормално в тази група. Тоест, фаворитите си взеха своето и холандците първи, Сенегал втори, еквадорците с 2 точки по-малко от Сенегал, съответно си заминаха от световното. Следващата група е от група Б. Там са отборите на Англия, Щатите, Иран и Уелс. Изключително лесна група за англичаните. Никога не съм съмнявал, че англичаните ще излезат от тази група. Първият матч на англичаните беше с Иран. Споменах ви там за скандалите, за феновете, за това, че не бяха допуснати много хора на стадиона, които бяха облечени с английски символи, такива с червения кръст и така нататък, който щял да дразни ислямския свят и така нататък. Беше хубав матч, разбиване, 6-2. Джуд Билингам, Букайо Сака, Рашфорд, Грилиш, Стърлинг и така нататък. За иранците трябва да отбележат 2 гола на Мехди Терами, който в момента може би един от най-добрите ирански футболисти, играч на Порто, играе в Шампионска лига, стана голмайстор. Сезона след световното стана голмайстор за Порто в португалското първенство. Не само за Порто, като цяло стана голмайстор. Човека не е лош. Следващия матч беше Щатите срещу Уелс. Скучен матч, 1-1. Това, което може да се отбележи е сина на Джордж Уеа. Изведнъж заиграл за Щатите. Къде ли да я заиграе? Няма как да заиграе за Либерия. Отбеляза гол. Гарет Бел изравни с Дуспа в края на матча. Следващия матч беше Уелс-Иран. Лично за мен изненада 0-2. 0-2 за иранците, които вкараха головете в добавеното време. Единия плюс 8, другия плюс 11. Както и да е, уелците загубиха и това и костваше и последното място в групата. Следващия матч беше Англия и Щатите. Стратегически Хикс на Англия 0-0. Не можаха да си вкарат голове. Тъп матч, който аз с нищо не запомних. Следващия матч в групата е Уелс-Англия. Тук вече англичаните показаха за какво стана въпрос. Показаха, че са най-добрият отбор в групата. Рашфорд 2 гола, Фил Фоден 1, 0-3. Иран, Съединени щати. Абсолютно 2 изравнени кьопишки отбора. 0-1 за щатите с гол на Пулишич първото полувреме. И така умря матча. Група С. Група С е групата на Аржентина. Полша, Мексико, Саудитска Арабия. Всички помним дебютния матч на Аржентина. Дуспата в 10-та минута срещу Меси, която лично аз така гледах 100 пъти. Сега не мога да кажа Дуспа, що ме дал съдията, значи е Дуспа. Всички оплюха Меси, кое било Дуспа, кое не било Дуспа. Било, не било,
Виждал съм и по-големи грабежи по световни първенства. Не само за дуспи, за неотсъдени дуспи, за отсъдени дуспи, за голове с ръка, голове нарушения, дали било нарушение, дали не било нарушение, както и да е. Меси си я вкара, арабите обърнаха, не знам какво се случи тук. Така че Аржентина загуби 1-2 от Саудитска Арабия. Втория матч беше тъп, с нищо не запомня се Мексико, Полша 0-0, едва ли някой мога да ми каже нещо за този матч. Следващия матч беше на поляците срещу Саудитска Арабия, Левандовски, Желински, футболисти, които играят по огромни отбори, биха 2-0. Следващия матч беше на Аржентина срещу Мексико. Тук Меси доказа, че не е само дуспаджия. Кара един прекрасен гол на мексиканците от 20 на метра, така извън наказателното поле. Енцо Фернандес кара другия гол. 2-0 за Аржентина срещу Мексико. Следващия матч в групата беше Полша-Аржентина. Ето те, тук имаше една дуспа отсъдена така, честни са хвърли, за топката, нали, съответно. Меси и той във въздуха, ръкавицата на честни докос на Меси в лицето, далха дуспа, която той не вкара. Нормално иначе може би щеше да стане голмайстор на турнира. Заедно с Килиан Мбапе. Но щяха да го бъдат за голмайстор, тъй като той имаше повече асистенции от Мбапе. 0-2 за Аржентина, Макалистър, въпросният Макалистър, който не знам, що Ливърпул даде толкова много пари за него, както и да е. И Алварес. Колян Алварес е футболиста, който искам да отбележа на това световно първенство, който завърши с 4 гола, колкото има Оливие Жиру, само че и с еднакви асистенции, забележете, само че Оливие Жиру имаше повече изиграни минути от Алварес. И това, което ви казах по-рано, че когато головете и асистенциите са равни, се определя класирането от изиграните минути на терена. Група Д, Франция, Австралия, Тунис, Дания. Няма така кьопишка група. Нормално беше Франция да спечели, не е убедително, но я спечели. Първият матч беше Дания-Тунис, който лично аз не помня, едва ли някой ще запомни, 0-0. Вторият матч на Франция срещу Австралия. Французите показаха наистина, че са голям отбор. 2 гола на Жиро, 1 на Мбапе, 1 на Рабио, 4-1 за Франция. Следващия матч е Тунис-Австралия. Тук за мен е абсолютно матч такъв троен, който австралийците взеха с 0-1. Следващия матч е Франция-Дания. Тук блесна Килиан Мбапе с 2 гола срещу дънчаните, които записаха трагично представяне с една единствена точка в тая група и останаха последни дори пред отбора на Тунис. След отбора на Тунис. Следващия матч беше Австралия-Дания. Затова говоря 1-0 за Австралия. Дънчаните нищо не можаха да направят, въпреки че имат 90% от футболистите им. Така, трагичните дънчани. Последния матч в групата беше Тунис-Франция, съответно изненада 1-0 за Тунис. Французите бяха излезнали с резервите, мате техните резерви трябваше да бият Тунис. Не знам защо така дадоха, според мен. Не, че дадоха, не се напъгаха, дадоха този матч. Тунизийците са си без тази победа. Нямаше как да се класират. От групата се класира Франция и Австралия. Забележете. Група Е, минаваме по-нататъка. Тук са Германия, Испания, Япония, Коста Рика. Много интересна група и поредна излагация за Бундестима, който започна с загуба срещу Япония. Откриха с дуспа на Гюндоган и японците обърнаха матча до 1-2. Испанците, които тръгнаха ударно 7-0 следващия матч срещу Коста Рика и едва ли не така дадоха някаква заявка, че могат нещо да направят на това световно първенство. Лично аз съм изключително разочарован от испанския национален отбор. Както и да е 7-0 за Испания срещу Коста Рика. Много голове. Япония, Коста Рика, тук е изненадата. Японците, които бият Германия в първия матч, после падат от Коста Рика. 80 и някоя си минута, пада гол за Коста Рика. Затова е световно първенство, затова всичко е непредвидимо, защото нямаш кой знае колко мачове, имаш да изиграеш 3 мача и като загубиш 2
и си so cancel. Следващия матч на Германия е между Германия и Испания, 1-1. Мората, Фюлкрук, Бундестима го зацикля яко. По проста причина, че в следващия матч японците бият Испания 2-1 и съответно взимат от фаворитите по 3 точки, бият и Испания и Германия. И следващия матч е ключов за немците, които трябва да бият съответно Коста Рика с голяма голова разлика. Да, те го правят, бият 2-4, костариканците вкарват 2 гола, немците вкарват 4, обаче това не стига, защото немците са с по-лоша голова разлика от Испания. Испания, която вкара 7 гола на Коста Рика. Тоест, тук стана врътка. Не, че стана врътка, ако японците не бяха били Коста Рика, ми бяха взели една точка, всичко щеше да е точно, както и да е, немците са аут от последното световно първенство. Следващата група е група F. Мароко, Хърватска, Белгия, Канада. Първия матч е Мароко-Хърватия, лично за мен е 0-0. Скучен матч, доста матчове 0-0 на това световно първенство, доста продължение, доста добавено време. С нищо не запомняш се матч. Хърватите се изложиха в този матч. Белгия, Канада 1-0 с гол на Миши Бачуай. Белгийците тръгнаха добре. После обаче следващия матч белгийците загубиха 0-2 от Мароко. Мароко даде заявка за нещо добро. Съответно тук е момента да отбележа, че Мароко става първият тим на световно първенство, който е достигнал полуфинал. Следващия матч е Хърватия-Канада. Това, с което трябва да се запомни този матч, е разгромната победа на хърватите с 4-1 и с най-бързия гол на световно първенство. На това световно първенство Алфонсо Дейвис, втора минута на матча. Алфонсо Дейвис е играч на Байерн Мюнхен, желан от много големи отбори, включително Реал Мадрид, Барселона, Сити, Юнайтед и така нататък. Следващия матч е Хърватия, Белгия 0-0, нищо, поредния матч 0-0 на това световно първенство. Нищо незапомнящо се. И последния матч е Канада-Мароко. 1-2 за мароканците. Хубаво световно групите. Хаким Зиеш, Ел Несери 1-2 за Мароко. Мароко заема първо място в групата, забележете. Хърватите се промъкват като втори, белгийците остават и аут от световното с 4 точки, с една по-малко. Следващата група е групата на Бразилия, група G. Бразилия, Швейцария, Камерун, Сърбия. На пръв поглед фаворитите са Бразилия и Сърбия. Да, но аз лично смятах, че Сърбия могат да бъдат някакъв скрит фаворит и да направят нещо от сорта на полуфинал, но уви, те са толкова зле, че просто няма на къде. Групата се разви последния начин. Швейцария победи Камерун с гол на Емболо. Камерунски, така роден в Камерун човека, не се и зарадва даже на гола. Швейцарците взеха 3 точки срещу Камерун. После Бразилия, Сърбия 2-0, 2 гола на Ричарлидсон, един от който беше обявен за най-красив гол на световното първенство. Следващия матч е Камерун-Сърбия 3-3, истинска голяда. Камерунците поведоха, сърбите изравниха, после сърбите поведоха 2-1, камерунците изравниха, сърбите пак. И така Милинкович, Савич, Митрович, Абубакар, Чупо-Мотинг, голям матч, 3-3. Следващия матч беше на Бразилия срещу Швейцария. 1-0, пестеливо, но 3 точки, Казимиро. Бразилия продължава напред. Сърбия и Швейцария, лично за мен това е един от най-разочароващите матчове на световно първенство. Сърбите загубиха от Швейцария, като забележете швейцарците поведоха с звезди, същия Джердан Шкири. 20-та минута после сърбите обърнаха 2-1 и допуснаха обръщане от 2-1, 2-3 полза на Швейцария. В последния матч без значение за бразилците, камерунците го взеха в добавеното време с гол на Абубакар, който, ако не се лъжа, получи червен картон в края на матча за събличане на фанелката. Този матч няма никакво значение за бразилците, нито за камерунците. Бразилия се беше класирала, втория отбор е отбора на Швейцария. Група Хаш, това е отборите на Португалия, Корея, Уругвай, Гана.
Нормално беше португалците да заемат първото място в групата. Лично аз съм разочарован от отбора на Уругвай, където блестят толкова много звезди, толкова много талант и за поредно световно нула. Уругвайците почнаха лошо срещу Южна Корея, 0-0, скучен матч, пропуски, блъскане, ритане и така нататък. Втория матч португалците си взеха своето срещу Гана, не толкова лесно. Роналдо вкара гол за историята. Знаете, не ми се говори, ще стане изключително дълъг клипа. 3-2 за Португалия срещу Гана. Южна Корея, Гана. Корейците пак паднаха от Гана с 2-3. Тук е момента да отбележа поредния 0-0 матч. Забележете колко матча 0-0 Уругвай, Корея. Португалия, Уругвай 2-0 с 2 гола на Бруно Фернандеш. Уругвайците са супер разочароващи на това световно първенство. Гана, Уругвай 0-2, едва ли някакво значение имаше за отбора на Уругвай, тъй като корейците победиха Португалия в последния матч и това даде възможност на корейците да продължат напред на световното първенство с равни точки с Уругвай, изключително разочароващо. Головата разлика беше еднаква. Единственото нещо, не знам и аз какво точно класира Уругвай, Корея, не знам какво точно класира корейците напред, но факт е, че Уругвай си замина. В елиминационната фаза ще бъда кратък, защото клипът ще стане дълъг, много дълъг. 16 на финали, знаете, 32 отбора. Холандия срещу щатите, нищо не чувано, нищо не виждано, 3-1 за холандците, убедително, щатите се заминава, Холандия продължава. Аржентина срещу Австралия, нищо невероятно, 2-1 за Аржентина, гол на Меси, гол на Алварес. Алварес изключително голям футболист, спечели всичко същата година с Сити, с Аржентина, отбеляза 4 гола, даде човека 3 асистенции, изключително добро момче, ще следим развитието. По-нататъка нокаут стейджа продължава, тъй Франция елиминира Полша, очаквано 2 гола на Мбапе, 1 на Жиру, Левандовски за историята, още 1 гол от Дуспа, това бяха първите голове и може би и последните за Левандовски на световно първенство. Англия нямаше никакъв проблем с Сенегал, Хари Кейн 3-0, Хендерсон, Букайо Сака 3-0, Сенегал таут от световното. Япония, Харватия. Харватите продължаваха да печелят мачовете си с Дуспи, както и направените световни 1-3 с Дуспи за Харватия. Съответно японците не са страхотни дуспаджи. Харватите бяха едни от големите дуспаджи до сега на световни първенства. Следващия матч е Бразилия срещу Южна Корея, 4-1 убедително, едва ли някой очаквал нещо друго. Бразилците блестяха до този матч, лично аз смятах, че ще станат световни шампиони, както и да е, не се получи. Предпоследният матч в тази фаза е Марокко-Испания, лично за мен това е бомбата. Испанците 90 минути, 120 минути не успяха да отбележат гол на Марокко, накрая загубиха от Дуспи, като пропуснаха 3 шибани Дуспи. Престъпления, Сарабия, Солер, Бускетс. Отбора на Испания е също в отбора на нещастните дуспаджи по големи форуми. И последният матч от тая фаза е Португалия-Швейцария, 6-1, хет-трик на Гонсало Рамош, гол за дъртия Пепе, който влезе в историята. Рафа Леао, разбиване, португалците продължават. По-нататък на четвъртфиналите нещата се развиха тъй. Отново Харватия, Бразилия, отново казвам, защото Харватия победи Бразилия с Дуспи. Бразилците изпуснаха матча, караха гол в продълженията, 105-та минута плюс Неймар, после допуснаха някакъв си Бруно Петкович, който не знам как 2-3 минути след това допускаш да ти отбележи гол. Съответно харватите бяха безпощадни, нито един пропуск, бразилците пропуснаха 2 Дуспи и съответно гълъби-мълъби там, всичко аут от световното първенство. Следващия матч е Холандия-Аржентина, 2-2, знаете как се стигна, аржентинците водиха 0-2, бяха се класирали в редовното време.
но 2 гола на така нареченото дърво Вуд Векхорст прати матча в продължение, съответно пеналтери. Аржентинците са безпощадни на Дуспи. Отбора, който има най-много спечелени на световни първенства, може би с германците са наравно, не знам, аржентинците май имат една загуба, германците нямат загуба, но те имат повече изиграни матчове с Дуспи. Безпощадни 3-4, Аржентина продължава. Следващия матч е бомбата Марокко-Португалия, гол на Ел Насери, 42 минута. Португалците така и не успяха да върнат гола. Имаше скандално съдийство, имаше там неотсъдени претенции за Дуспи, както и да е. Не искам да го коментирам. Португалия аут от световното, Марокко продължава към полуфиналите. И последния матч съответно е Англия-Франция. Трябваше да е дерби, съответно не беше дерби. Французите си ги биха 1-2, матч се запомни с пропуска на Хари Кейн, който можеше да прати нещата в продължение, но дори се беше стигнал до Дуспи, аз съм 99% сигурен, че Англия ще загуби с Дуспи от Франция. Както и да е, нямат психика момчетата на големи форуми, имат един спечелен матч за толкова години срещу Колумбия, или беше 2014 година на Дуспи на световно, като цяло проблем. Полуфиналите Аржентина срещу Хърватия, убедително, Меси, тук имаше пак спорове, има ли Дуспа, няма ли Дуспа, има, няма, гледах всичките положения за мен, я има Дуспа, я нема, както и да е, 3-0, 2 гола на Алварес, пак подчертавам, чето е топ, Аржентина отива на финал. Следващия полуфинал, това е Франция и Марокко. Марокко постигна какво трябваше да постигне, нямаше как да отстрани, Франция ще стане прекалено. Коломуани, Тео Ернандес 2-0, лежерно за французите. В бач за третото място Хърватия си взе своето, взе поредния медал от световно първенство, победиха Марокко 2-1. Марокко можеше да направи нещо изключително, но и това не е малко да стигнеш до полуфиналите, да завършиш четвърти на това световно първенство. Финала беше изключителен, лично аз много отдавна не бях гледал такъв финал. Аржентина, Франция. Матчът се реши с Дуспи, в реалното време беше 3-3, знаете там пак имаше Дуспи, пак имаше пропуски. По едно време Аржентина държеше матча, после матча се обърна. Гениалният Килиан Мбапе вкара хет-трик на финал, което не се беше случвало от сумати години насам. Отбеляза 8 гола на това световно първенство, което хич не е малко. Крайна сметка французите пропуснаха матча накрая заради Коломуани, Емилиано Мартинес извади. Накрая французите загубиха от Аржентина с Дуспи, като пропуснаха 2 Дуспи. Аржентина отново безпощадни, вкараха всичките Дуспи. Пропуските за Франция дойдоха от Чулмини, Коман, футболисти, които играят в Байерн Мюнхен, в Реал Мадрид. И така Франция не стана световен шампион. Световен шампион стана Аржентина. За някои добре, за други зле, за едни заслужено, за други незаслужено. Така една перла в короната на Лео Меси, като завърших изцяло на кариерата му. Гениален футболист, който може би заслужаваше да стане световен шампион. 7 гола за Меси на това световно, 8 гола за Килиан Мбапе, 4 гола за Хулиан Алварес и Оливие Жиру. Набързо само да вметна няколко така интересни факта. Отбора на Катар, това е първият отбор домакин на каквото да е световно първенство, който не успява да спечели дори точка и да излезе от групите. Другото интересно е, че за първи път в историята на световно първенство първият гол на турнира отбелязан от Дуспа. Това беше еквадореца Валенсия на откриването Катар-Еквадор. Другото така по-интересно е, тя не мога да се сета дали трябва да споменавам кой беше талисмана, някакво килимче там, някакво такова. Това едва ли има кой знае какво значение. За мен беше добро световно. Нямаше кой знае
какви скандали на терена и скандални ситуации, като изключим няколкото дуспи, нали, които кои се свириха, кои не се свириха. За мен, с оглед на ситуацията, аз лично разчитах, че англичаните могат да направят нещо на това световно, но те се изложиха. Съответно, бразилците също се изложиха като кифладжи. Отбора на Франция ми се щеше да дублира титлата си, обаче това не се получи. За съжаление, отбора на Франция има много хляб. За мен те с този отбор ще станат поне още един път световни шампиони с това си талантливо поколение.